работя от 7 години тази работа. Така доста ми харесва, защото всеки ден дежурствата са различни, много е динамична, винаги има какво да се учи. Имахме един случай в една наша шатра, която охранявахме на видеонаблюдение, на която се виждаше, в последствие разбрахме, че е глава на котка, която се надигаше и решихме, че някое дете е влезнало вътре. Изпратихме дори патрул, върнахме видеото няколко пъти, консултирахме се с колегите и разбрахме, че това е била главичка на една котка. За да работиш в дежурен център, трябва да си спокоен, да взимаш бързи решения, да си комуникативен, да можеш да работиш също така в екип. Значи, за да тушираме положението при някои клиенти, трябва винаги да си спокоен, да взимаш бързо решение в дадената ситуация. Просто винаги трябва да си с умерен тон към клиента, дори той да крещи насреща.